Уважаеми зрители, с моя колега Йорданов напоследък преглеждаме криминалната хроника на ежедневниците и то не заради друго, а просто имаме опасения, че фактът, че водим шоуто, може да бъде третиран като престъпление. И ето на... То си е така, между другото. То си е така, да. И ето на какво вълнуващо престъпление се натъкнахме днес. Ето вижте, крадец разби с пенис прозорец на баба. Колега, това заглавие не е за рубриката Синя лампа, а направо за Червена лампа. И за да подплатя думите си, ще цитирам какъв боен вик крадец, с какъв боен вик крадецът е штурмувал прозореца на бабата. Цитирам. Бабо, имаш ли царевица? Дали от алкохола... Това е казал. Бабо, да, имаш ли царевица? Да. Подход. Дали от алкохола или от някакъв друг мерак, Сашко, явно това е човека, си събул гащите и започнал да тропа с пениса си по стъклото на възрастната жена. И продължаваме със следващия цитат. Виковете се чули отдалече и синът на крадеца се усетил, че баща му е направил някое беля. Явно са редовни тия неща. Пристигнал на място и се включил в боя на страната на комшията и донабил баща си. За да ни разкаже за този срамен взлом, сме поканили тук жертвата на това похищение. Представяме ви баба Вуна! Баба Вуно, пусни рекламите. Уважаеми зрители, какво ще стане с мен след... какво ще стане с мен след рекламите, ще разберете само като видите рекламите. Баба, била се нападната от човек, който е тропал на прозореца ти с пениса да, си. Ти това, не да, се ли точно оплаши от това? Ами, аз се оплаших и реагирах така, на какво се оплаша? Ма баба изчупиха джема за първи път далечната 1939 година. Така че няма какво се оплаша. Първоначално се оплаших, че някой тропа, а после като видях с какво тропа се зарадвах. И попитах, кой е лопа? А крадеца каза, с моя лупа. Баба Вуно, тебе не те ли е страх сама жена вкъщи? Страх ме е, бабин Фифо. Страх ме е, че на баба няма вече кой да й тропа на прозореца. Веко ще дойдеш и да потропаш на баба на прозореца. Мали си, бара, мали си, тропа, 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 тропа. Къде ти е глас за баба? Ти нямаш ли си... Няма глас, няма нямаш... глас, ти струни от... А, освен... Нямам глас, ти струни. А нямаш ли ти някое младо гаче? Тошко е ще тецунка, баба Лошко. Знаеш. Значи сега... Сега съм си хванала един младеж от селото. Много надарено момче. Толкова е надарен, че вместо презерватив ползва рибарски бутуш. Е, на тебе само секс ли ти е в главата? Само секс. Много баба обича да прави скуирит. Това ми е най-новото. Най-новото ми е да правя скуирт. Обичам секса, лашкане с подфъркане. Стани ми, стани, станев. Така, наскоро извиках един дядо в къщи. И му казах, Радане, искаш ли да правим пенсионерско садомазо? Вика, какво е пенсионерско садомазо? Викам да прави секс с изключен байпас. Последен бърз въпрос. Бърз. Иначе какво ново при теб? Значи какво ново при мен? Новото е хламиди. Мои много мишки имам вкъщи и бях сложила капан по земята. Капан. Обаче ги махнах тия капани, защото ония ден капана штракна и какво видя, че се е хванало? Хванало са гърдата ми. Не, не, не се смей, моето момиче, защото и тебе това чака да знаеш.